Един оригинален качек от 50 точки. Део машина. Най-хубавият качек на оркестър Excel. Айде машини! Специално най-готиния кавалер. И продължаваме, и да даряваме, и да даряваме. Мислиме ли се? Let's go! Залигам германеца! Айде, дойчна! Straight, get some dots! И така, уважаеми дами и господа, предстои една прекрасна, много голяма изненада от Алихан, от най-готиния германец. Германско домакинство! Дами и господа, 600 лева от най-готиния видове, специално от Алихан. За най-красивата дама, специално за Райна, за своята принцеса, за видолетката. Let's go, майстори! Алихан подари на видолетката 650 лева и има още една прекрасна страхотна изненада. След малко ще видим каква е тя. Алихане, това беше върха на сладоледа, брате, казвам. Такова нещо никой не е очаквал, да знаеш. Алихан предлага трак. Холодин оркестъра.
Понеже момчета, Алихан предлага прак на прекрасната абитуриентка. Сега да чуем какво ще каже Алихан. И след това искам да ги... Може ли малко аплодисменти за най-добрия? Брато, ти ни разби тази вечер, закрем се. Айде, любов му е. Ако можеш ли за мен? Не чухме! Да сте живи и здрави, много щастливи от името на оркестъра, наистина. Това е една страхотна изненада. Може ли горчиво? Браво! Е така се прави, браво, да сте живи и здрави, браво, Алихан. Айде, момчета, една прекрасна балада специално за Алихан и за неговата бъдеща съпруга. Аплодисменти за тях двамата. Доминор. Ако поискаш ти да си в домата ти, да знаеш ли мой ръсен, скратопените да пиша, обичам те, да знаеш ли мой ръсен. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твоя спасител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твоя спасител ще бъда винаги. За най-готината двойка специално за Алихан и за най-красивата абитуриентка, аплодисменти за тях! Ако искаш ти, ще найдам пари, където няма снег. И на последния си час, бял ден, да не видя аз, да знаеш ли моето сърце. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твоя ангел-спасител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам за тебе. Твоя ангел-спасител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твоя ангел-спасител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твоя ангел-спасител ще бъда винаги. Аплодисменти за най-готината двойка специално! Айде, дано нещо весело сега, мой брат, специално за най-красивата двойка, за най-прекрасната да видим всички!